Това видео е за хоризонтален екран на телефона, само да кажа. Господин Прада. Сейнт Мориц, 24 януари 25 година. Какъв корем съм изкарал. Айде, сигнализирай ми. Това не е швейцарски. Гледай какви върхове има на там. Горе козел, дето качва гондолата, има един козел. Това не е швейцарското знаме. Аз е така разкрив корема. И знамето вижда ли се? Muy bien, какво е? Много добре. Добре, тук или оттам? От средната не сме пускали. Ето тази. По-дълга е, ако искаш да пусни по улия по черната. Да. Това видео на долината трябва да си заслужава. Това е типичен алпийски пейзаж. Охо! Ето долу пистите, морето от пистите навсякъде. И от другата страна има. Ето ги, нашите хора се разправят. Ето тук.